Mario Joy. I wish I was born in California. I wish I was born in California. Your body И да започваме с нашия диалог. Първо пишем името му, както знаем от предишния урок. Така, диалог фон. Добре, вече сме готови. Сега пишем синтаксът за командата. Аз си го написах и пишем сега take phone. Така, пишем show player dialog от предишния урок. Тук пишем ID-то на диалога, който написахме горе, dialog phone. И какъв ще е типът на диалога, ми като лист ще го направим. И ще напишем заглавие. Как да се казва телефона? Ще напишем само меню, защото не мога да се сетя сега друго име. Така, меню. Стига толкова. Правим една запетайка и започваме да пишем менюто към диалога. Значи първото, което трябва да напишем разговори. Не разговори, ми контакти. Обърках езика. Контакти. Сега пишем мултимедия. Джай да не кажете, че съм неграмотен. Не трябваше точно така да ги пиша. И за да сложите нов ред, ето така, с тази черта и буквата N. Сега ще отворя за цветовете сайта, за да може да направим цветен диалога. За да е по-красиво, да украсим диалога. Чакаме да ми се отвори Google Chrome. И така. Ще намаля малко песента, ако искате. Ето така, като background music. И чакаме да ми се отвори Google Chrome. И така. Чакаме да не се отвори сайта. И да. За цветовете. Защото ако ги дефинираме, няма да стане нищо. Това така. Сега. Отваряме HTML Colors. Пишете в интернет. Ще ви заради един сайт. И заради сайта отсекате на третото и избирате цветове. Не третото, ми четвъртото. Съм бърз в математиката. Не четвъртото, но петото. Защото отгоре има едно. Ето го, ще зареди сега. Добре, заредили description. Сега да видим какъв цвят ще си вземем. Значи за контакти ще вземем
зелен, свят или син, като указател. Ето. И така. Тук правите две такива скоби. Две големи скоби. И поставяте самият цвят. Сега вече ще изглежда синьо на диалога. Заглавието може да го направим в жълто. Няма значение. И него така също правите. Ето. Сега, за мултимедия какъв цвят да използваме. Значи, избирате си някакъв цвят, аз правим червен. Копираме с Ctrl-C и с Ctrl-V поставяме. Обаче ми излезе извън скобата, натискаме Ctrl-Z и това. Така. Правим нов ред. Сменяме езика и пишем сега да си погледна моя телефон и да видя какво още трябва да се добави. Като съобщения. Ще ви кажа как да направите обаждане до определен номер. Само до него да може да се звъни и да ви изкара съобщение. Това ще е днешния урок съчетано. Съобщения. Тях ще ги направим някакво жълто, книжарско жълто. Примерно ей такос жълто. Правим двете скобички и слагаме вътре кола. Добре, стига с тези colors. Пишем тук настройки. И сме готови. Така мисля. Само още един цвят. Този. Не, този го използвахме. Сега да видим оранжев или къв да сложим. Да, аз така мисля един оранжев да сложа като цвят. Обаче не пишем точния език. Shift-Alt, сменяме езика и пишем така. Добре, да направим бутоните и те цветни. Значи в зеленото ще е да. Първо да направя кавичките, в зеленото е да, червеното е не. Така примерно образно казвам. Копирам си цвят. Пиша си тук вътре. И тук така направо цветовете и да напишем думите. Това червеният цвят на другото. Правим кът и слагаме тук. Тук ще е зелен цвят. Това отиваме тук, избираме този лайм. Лайм като цвят. Извинете. И ето. Сега пишем избери. Добре, ще има втора част. Само ще паузна, защото ме няма.